Това, което говорихме за защитата на ЦСКА и за начина, по който тя се изтегне доста близо до централния кръг на терена, бе използвано от Лудогорец. Включването на Вандерсон, поемането на топката и сега следим движението на Юрец Хамза и Валю Илиев. Валю Илиев се оглежда къде е Юрец Хамза, прави какви крачки напред и това го извади от позиция. На практика Юрец Хамза избра топкия момент, за да направи две крачки напред. След това удара му с глава, прави топката в земята. Терене и този дъжд се става по-плъсна, това увеличи движението на топката и съответно запроти. Ясно, диви 2 на 0 за Лудогорец в 50-ти.